сега има за Вой да видим как ще го направи. Браво на момичето! Упс. Браво! Good girl! Прави леко ухо, но не е проблем са. Браво на момичето! Браво, браво! Браво, зух. Браво. Браво, зух. Good. Зух. Браво. Браво на момичето. Браво. Браво. Сега в момента вятъра духа оттам насам към нас. Съответно той дига. Миризмата, която е върху стадата, тя е под формата на тунел. Тя просто от вятъра в момента, точно както е потъгал към нас, той отнася леко миризмата. Съответно вижте как тя тръгва направо в ляво и седи в ляво. И съответно където надуши храната, отива директно в средата. По принцип не трябва да се... не трябва да ходи извън средата, трябва да продължи да бъде в средата, но това е нещо, което се постига с на база на практика. Да. И в случай аз това я хванах и започнах да й помагам. Good girl, тук е завоя. Търси зух. Браво на момичето! Зух! Браво! Зух! Good girl! Браво на момичето! Зух е търси на немски. Good girl, зух. Браво на Акира. Браво, браво. Браво на момичето. Браво. Браво. Тук сега пак имаме ляп забой. Леко и помогна. Задържах и съвсем леко. Браво на момичето! Браво! Тя погледай като се трябва за това. Сега има помощ. Нас има много. Еми, да. Аз ще те гледаш тебе, къде ви походи. Нали за майка и това викам, че такива големи няма. Да, да, да. А за такива, за следите от тази и дори по-големи, над нас на 15 минути път ходите. Имаме много хубава поля. А видя ли тук сега както е? Да, да. Видя ли сега тук както е от колата? Да, тя се позамисли се доста. В такъв момент, след като намери правилното решение, задължително трябва да я, да я похвалиш. Да, че това е точно което се изисква от нея. Да, както е деве на отива. Good girl. Браво на момичето. Браво. На всеко от мен се последва връщане от една страна без...
да правя това сега. Годгар! Зух. Браво, Зух. Браво, Зух. Браво, браво. Good girl. Браво, Зух. Търси. Търси. Good girl. Браво, Акира. Браво, мой момиче. Браво, Зух. Good girl. Браво на Акира. Браво. Браво на момичето, браво на дебелото момиче, браво. Браво на момичето! Good girl! Браво! Браво на момичето! Good girl! Браво, браво, браво! Браво на момичето! Браво! Браво, браво! Браво на момичето! Браво! Good girl! Браво! Браво, браво! Браво на Акира, браво!